Здравейте, приятели! Мрънкат ли ви? Мрънкат ли ви? Оплакват ли се редовно? От вас самите оплакват ли се? Не сте достатъчно добри? Не сте направили нужното? Не сте правилните хора? Не се държите правилно? Не може да обичате? Не знаете как се живее? Не знаете как да се грижите за приятеля си или за съпруга си или за половинката си? Окей. А приятелката ви обяснява ли колко сте зле? Ага. Или преди какви сте били? Окей. Или съпругата ви? Или пък майка ви ви казва какво добро момче сте били на времето, а сега какво сте станали? Супер. Ето. Значи, този запис. Ти не ме разбираш. Ти не знаеш. Ти... Всички подобни сценарии, ако се разиграват в живота ви, този запис е за вас. И така, карма въпроси и отговори. Ясен Никол, здравейте! Приятелят ми постоянно ми казва, че не правя нищо у дома. Здрасти, Силвия. И той върши всичко сам. Понякога чувам подобни обвинения след 16-17 часа. Ден на работа, пътуване, вечерни курсове, забелязва и акцентира на всичко, което той прави, но не вижда нищо от това, което аз правя. Или може би просто не го коментира и предпочита да говори за негото. Беше моята забележка. Окей, говорила съм с него, той разбира всичко, съгласен е с мен. Докато говорим после, всичко започва от начало. Каква е кармата? Той да започне да вижда това, което правя за нас, връзката въобще. Супер, това са пак 4 или 5 отговора всъщност, които се търсят. Някъде 4-5 въпроса задаваш, Силвия. Супер сте, продължавайте да пращате въпроси. Аз съм на линия, може малко да забавям, но не забравям. И така, нека да си припомним правилото за 5. Ако тези отговори ви засягат, моля, разпространете ги до минимум 5 човека. Това беше нашия инструмент. Нали така, за да имаме ескалатор, ще трябва да правим така, че да го ползват много хора. Ескалатор за сам човек не върви, нали? Ние дори не можем да си сковем стълба. Какво остава да се ползваме с луксозен ескалатор? Така че нашият ескалатор, нашият лифт, нашия асансьор всъщност са другите, т.е. опитваме се да създадем транспортни съоръжения за всички. От това ниво до горното ниво. Хайде да видим сега. Приятели ми постоянно казва, че не правя нищо. Значи има разлика между правя нещо, правя малко, правя нищо. Ако искам приятеля да не ми мрънка, внимавам за това аз да не мрънкам. Нали така? Ако искам приятеля ми, въпреки че има защо да ме критикува, да бъде по-спокоен, тогава аз внимавам да бъда по-спокоен и да не критикувам. Ако приятеля ми е все едно съпругата вкъщи, ако приятеля ми е домакинята, ако приятеля ми е жената, окей. А аз съм мъжа в семейство, ако вие сте изкарващите парите. Не казвам, че това е случая на Силвия. Казвам, ако това е случая, тогава мислете, ако вие сте мъжкия принцип, а някой е женския принцип, тогава жената към вас мъжа, независимо в какво тяло сте, се отнася както вие се отнасяте жената спрямо друг мъж. Окей, супер и така. Ин и ян. Т.е. случая вие сте активния принцип, пасивния принцип, активно ви обвинява, нали така? Точно така, значи вие правите кармично същото. Т.е. вие там, където сте пасивни, мрънката на някого. Кой може да е този формат? Това може да е формата, примерно вие мрънката на шефа. Не е задължително, между другото, да мрънката на глас, може да мрънката също на родителици, може да мрънката на някой старши, на наставник, може да мрънката на някой, който ви търпи, може да мрънката на някой, който прави неща за вас. Съответно, вие не сте доволни. И така, има най-различни варианти. Естествено, пак казвам, не е необходимо в момента да го правите, но... Окей, схващате идеята, независимо дали минало, бъдеще, настояще, ние правим нещо сходно или сме правили нещо сходно. Важното е да го фиксираме, да започнем да осъзнаваме и да не допускаме тази грешка. Следващия път, в който искаме нашият приятел да... или партньорът да прояви великодушие. Ние проявяваме великодушие. Ако нашия приятел не забелязва това, че ние сме супер ангажирани, това означава, че ние нещо пропускаме да отчетем за някого. Окей? Okay? За половинката си или за онзи, който е над нас, или за онзи, който е под нас. Вече тук
има разлика в ролите, в функциите, но идеята е, схващате, някой с когото сме половинка, някой с когото сме двете половинки на едно цяло нещо. Много е важно ние да правим това великодушие и разбиране за тези хора и да им го демонстрираме. Тоест, ако искаме приятелят ни да забелязва, много е важно, ако нашата програма е много натоварена, да започнем да обръщаме внимание на хората, чиято програма е много натоварена. Не е необходимо да е задължително близка двойка, може да е далечна двойка. Например, продавач и купувач. Следващия път, в който купуваш нещо от някъде. Аз, например, използвам на едно място рецепционистите, така в кавички ги използвам. Прави ми впечатление, че им е доста мрачно, доста студено. Дори в най-горещите дни казвам, тук май ви е хладно, поне през летните жеги е приятно. И те казват, да, наистина, тук е по-прохладно. От друга страна, май, през останалата част от годината е доста хладничко. И те казват, да, наистина, направо може да умреш от студ. Но през най-горещите дни тук е окей. Тоест, какво се получава? Някой, който работи нещо, аз забелязвам, че работата му е трудна. Или пък портиери, охрана, касиерки, хора, които дават смени, примерно денонощното кафе или супермаркета, забелязвате примерно, че вие си купувате нещо в 9 часа вечерта или 10:30 и някой редовно е там, т.е. виждате познато лице и си казвате всъщност колко често даваш нощни смени. Нали? Може да поговорите с този човек, т.е. това е човек, който явно доста натоварен, т.е. имате ли колко са ви дълги смените, 14-15 часа. Т.е. започнете да наблюдавате живота на другите. Не си мислете, че само вие имате труден живот. Другите също имат труден живот. Може да поговорите с тях и така да развивате такъв тип разбиране. Нали? Май ти е натоварено, окей, или май правиш много неща, или да наблюдаваш, че някаква продавачка, примерно, или сервитьорка всъщност си има и дете, за което се грижи, и да го кажеш, вау, ти съчетаваш нещата. Тоест това усещане, че освен нас, някой друг е хванал много дини под една мишница, да им го казваме и така, вау, да им влезем в положението. Всъщност, най-добрата карма или най-добрият начин да хармонизираме кармата си и да създаваме добра карма е точно това, да обръщаме внимание на другите, да ги почитаме, да им го казваме, да им покажем, че ние сме забелязали, че те са отделили много време на това. Същия път, в който мириш на чисто в хода, може би да кажем на човека, който си е подредил или е почистил пред вратата и е изчистил повече, отколкото се е налагало, или да кажем на жената, която почиста, вау, колко много се стараеш, или леле, какъв препарат ползваш и е толкова чисто след теб. Тоест нещо, което сме взели за тривиално. Ние преувеличаваме своето и намаляваме чуждото. Нали така? Намерете този запис, в който го разказвам. Пак е за карма. Умалуважаването, нали? Така че, ако другия омалуважава нашето, значи ние омалуважаваме, трябва да спрем да омалуважаваме и да започнем да увеличаваме чуждото. И по този начин, окей, към нас другия ще започне да се държи правилно и ще почне да забелязва това, което ние правим. Окей, по същия начин, това, което е дребно, това, което не си струва, това, което ни разделя, може да бъде намалено, нали, вместо да бъде преувеличавано, нека да бъде намалено. Тоест, това, което е негативно, нека да го отдалечим и това е толкова красив ключ. Толкова красив ключ. Окей, продължаваме нататък. Ако имаме склонността да говорим с хора или хората около нас имат склонност, малко ще се промени сега звука, на околния свят може да стане малко по-шумно. Отворих да се проветрява в студиото. Окей, ако имате ситуация, при която окей, докато сме заедно всичко е окей, но после всичко се променя и почваме от нулата. Помислете си къде вие се отказвате от нещо, от някакво решение, което сте взели. Ето това е записа ми. Наскоро отговарях на този въпрос. Какво става, ако моите контрагенти се отдръпват, партньори се отказват, хора си издърпат сделките или не ми плащат и така нататък. Ето това е също запис, който може да помогне. Изключително важно е да обърнем внимание къде ние пак го подкарваме по стария начин. Нали, къде пак се оказваме не сменили нрава си, или пак в тия, или... Окей, т.е. къде ние се връщаме към старото си? Тук, например, о, не, не, отново, всички са такива гадове. О, I'm so bored, или I'm so frustrated, or I'm so broken. They've been like that forever.
Не, ето такъв тип страдания. О, аз едно време си знам, никой за нищо не става, poor me. Тоест, ако се връщаме към това нещо, примерно, тоест само съжаление, както сме правили преди 20 години. А, това е същото като човека от среща да мрънка и пак да се самосъжалява и да обяснява как ние за нищо не ставаме, пък те всичко правят. Окей, т.е. това е така наречения habitual self perception, т.е. хабитуалното себевъзприятие, навичното разбиране, нещата пак, да, каквото си беше, знаех си, че нищо няма да се промени, винаги така става. Окей, тези неща се появяват в нас, пак ме изрязаха, е, те за нищо не стават, нали? Т.е. ето това, карам го на конвейер. А в момента, в който се усетиш, че го караш на конвейер, с тихо критично към другите и леко сълзливо и снисходително към себе си отношение, значи е време за тири, аларма, будилник и прекрати това. Окей? Okay? Ето, видиш ли? Това е. Значи, за да почне някой да вижда нещо, последната част на въпроса, аз трябва да започна да виждам неща. Тоест, много му отбелязвам. Вау, каква ограда. Вау, каква фасада. Леле, колко готина гофрирана ламарина или колко ли си е играл дизайнера да разрисува, примерно, тези стопове или колко си е играл този човек, примерно, който е правил интериора или колко е яко, или дали са платили на хората, които са пребоядисали, или това е било част от тяхното задължение, примерно някакъв домакин, дали плащат, примерно, за нови части или казват на някой в скъпото заведение. Абе, я вземи тук скълъп и нещо, нали, или вземи нещо от старите и така, лъсни го, ти не имаш много свободно време, обичаш да занимаваш с работилничката. Що не вземеш тук да смениш нещо, ама без пари да излезе, а? Окей. Okay. Ето такъв тип неща. По-често да осмисляме живота, по-често да осмисляме реалността, да забелязваме на ум, да забелязваме на глас, да правим така, че другите да забелязват, за да може да забелязваме и ние, точно това, което прави ясен. Нали? Тоест една осъзнатост, една будност и една благодарност, признателност за това, което другите правят. Да духотворим света, да го направим смислен, да го направим полезен. И това да е, това да стане новата ни реалност, това да стане новия ни обичай. Ето това е решението за партньора, независимо мъж, жена. Когато казвам партньор, между другото, както и по отношение на сила за връзка, изключително важно е да разбираме, че партньор не е просто сексуалният ми партньор. Партньор не е мъжа ми, жена ми, гаджето ми. Окей? Ако някой е в гей двойка, естествено имам предвид половинката, която е в едната или другата роля, без значение, не съм специалист по темата, но партньор е също всеки, с който сме в някакви отношения. Тоест, разбирайте, примерно, както е в сила за връзка. Ако не сте минали обучението в сила за връзка, моля, минете го. Всички тези обучения са направени безплатно. Окей, за всички говорещи български, за всички българи. Значи, ако ние имаме родители и деца, това пак е партньорство. Окей? Тоест, партньора, родител, дете. Всеки вид двойка, учител, ученик, треньор, трениран, коуч, коучван, доставчик, клиент, производител, ползвател и така нататък. Доставчик на едро, доставчик на дребно. Такъв тип сдвоявания. И това е дал. Дал на двойката. Тоест, аз опитвам малко по конкретно да дам една философия, която е супер, супер абстрактна, но ти разбереш ли конкретиката с идеята за абстрактната рамка, това променя света. И така, разпространявайте това до петима винаги или повече, моля, правилото за пет. Не забравяйте, ние създаваме асансьори, лифтове, превозни средства за следващите нива. И така, 100% ще успеем с това знание. Ако ви мрънкат, време е да престанете да мрънкате и да помагате на другите да престават да мрънкат. И да си помагаме да живеем по-добре. Хайде, ясен Ников, 100% ще успеем отново и отново и отново по този начин.